жената ни е като човека. И роднина ми ти е. Ама, айде, скъпа, качвай се. Не искам. И чуваш какво ти казвам? Не ми губи времето. Горе! Качвай се. Искаш да ме обесиш на това скапано въже? Че какво ме е на въжето? Много си е хубаво. Мръсно е. Съжалявам, скъпа, обаче копринено не мога да ти намеря. Помисли преди да направиш нещо глупаво. Вече съм го помислил. Качвай се и толкова. Няма ли друг начин? Имаме. Има и друг. Ма то са класически. Ама ако искаш... Не искам. Абе, мога и да те удушавя. Ето тогава въжето отпада. Нищо не пада. Нищо. Време е. Колко е часът? За теб времето е спряло. Айде. Качвай се, ти казвам. Качвай се. Горе. Ох, това ще плати, ще падна. Клатил се. Така. Няма да е задълго. Ей, сега ще го ритна. И готово. Въжето? Какво въжето е? Въжето? Затвори си очите. Имам право на последно желание. Нямаш право на нищо е. Така няма да стане. Я по-добре се откажи. Кое няма да стане? Ей, сега ще ти ритна стола, са ти виж. И как ще викнеш стола, като държиш въжето? Какво като го дръжам? Нали е бързало за мен? Да, и така ще се обесим двамата. Невъзможно. Аз съм по-тежък от теб. Сигурен ли си? Айде, пробвай. Да. И сега ще дръпна въжето, ама да взема... Ето чувам да си го надяна на главата. Че на тебе за какво ти е, бе? Гледката няма да е много приятна. Служи си го глупако, като си го нанижеш на главата, ще се задушиш, ще посинееш като сива и ще пукнеш. Аз луд ли съм, бе? Ама ти, как можа, бе? 250 квадрата апартамент, на Папая София, на Витушка, телекот, парно, вода, ток и телефон и клозет. Защо го продаде? Не мислиш да ставаш хижар? На нелюбимата ми кола, бе. Москви 412, първия модел. Защо и не? Това беше една подвижна развалина. Горки аз. Хижар. Хижар без хижа, той съм аз. Ето, все пак имаме нещо. Какво, бе? Това е една неподвижна развалина. Без клозет. Виж какво, ако трябва някой да е сърдит, това съм аз. Помниш ли, като ми подари розови килоти за рождения ми ден? Тъй на май.
трябва ходи на гьол. Трябва. Първо прави фитнес, после вземе душ. Малкаво! Ти от XXL ряпа да идат. Може покани приятелки. Тук толкова диво, девствено. Девственици! Защо не души жената? Ваши чай, госпожо Ничър! Не! Ето, заповядайте. Чай от диви ягоди, а пък закуската е огневи с диви гъбки. Какъв сърпрайз! Електричество! Така, госпожо Ничър. Тук така. То с кабел трябва да вържим за консуматора, госпожо Ничър. Така. Сега. Тук това е генератора. Бушоните са вред. Така, госпожо Ничър. Сега, проста работа, госпожо Ничър. Пасулска работа, както се казва. Тя ще се кача, ще завърта педалите и ще почне да духа топли. Оп. Духа ли, госпожо Ничър? Не усеща. Може върти по-бързо. А сега, госпожо Ничър? Няма пасулска работа. Как сега слушат? Пишат, трябва прави нещо моя коса. Чакай да видим сега тук. Нещо да не сме объркали. Сега. Този кабел. Стой, трябва да влезе тук. Така. Да, този кабел, той така минава през генератора и отива до консуматора. Проста работа, госпожо Ничър, нали ви казах? Пасулска работа. Приятно слушение, госпожо Ничър. Нещо гръмна, сядна и полъката пак падна върху главата ми. Господи, убил си я. Стана високо напрежение. Ами тогава какво чакаш, опания? Опасно за живота. Подопъла, бе. Жито да бе. Чакай да изключа. Шалка. Залия с вода. Не с тофа, бе. Да се от туалетната. И сега, какво ще правим сега? Тя е съвсем бяла, бе. Да. Ударените от електричество почерняват. Другари, да ви представя жена ми. Луд, бе! Луд за връзване! Как си можал да изправиш хубавата косица на жената, бе? Как можа да го те пазиш така, бе? След като най-любезно предложих да стане моя жена, тя се съгласи. Луд, бе! Аз ви казвам, луд за връзването. Да! Не, аз казах, що ми скажени. Може. Божечко, къде го изкопахте тоя, бе? Той е ли, бе? Той е не се онзи, дето цяла нощ ми клати собствеността. Премести жената барабан с палатката и слава Богу, че те накара да дойдеш да се върнеш. Побади му се, бе! Мазохист такъв! Кажи му кой си! Покажи му пушката си! Пушката не трябва да показвам. Защо да не я покажа? Пушката си е моя. Аз не се разделям с нея. Ето една. Тате! Твоя пък кое? Този е твоят син. Не ми е никакъв син. Не си спомня да имам син. Но тази вечер гаранция ще имам. Ама той наистина е твоят син. Той от годините търси. Не ми е никакъв син, не прилича на мен. Как да не прилича на тебе? Той ти е отрал кожата. Кожата на кочата. Тате! Много исках. Що много искаш, ще ми станеш кум. Той наистина ти е син. Даже носи твоя снимка. И добре, тогава откъде знае, че ти е блъснал Овена? Овена не ме блъсна, Овена аз го заквах, попеках и го изядах. Сега да ме намерите друг Овен, защото ще ми трябва за сватбата. Божечко, той наистина е решил да зачерва момичето. Първо правят мене бяло, сега правят мене черно. Мама, но стара. Госпожо Ничър, вие
Охрана е мой, долчинките са мои, тревите са мои, изерата са мои, водите са мои, що тъй и слънцето е мой. Аз тъй как съм тръгнал, мога и министър да стана, бе. Ами то аз както съм тръгнал, и министър-председател мога да стана, бе. Кой си ти, бе? Ти ще приватизира слънцето! Задник такъв! Вижте го, бе! Вижте го, бе! От гората идва, ама власт иска! Ама те нашите управници, всичките от гората са хванати! Слушай, бе, ти знаеш ли какво управлява днес държавата, а? Знаеш ли? Не знаеш! Сега ще покажа. Тос управлява държавата, мой наборе! Че това е той, бе! Кой, бе? Сина ми, кой? Ма ти ли, че е по-стари от теб? Че кога ти е по-стар? Нали ми и син? Сине! Къде си, сине? Почакай, сине! Сега ще видиш, баща ти ще те научи как се управлява държава! Японката! Ох, не смя се билата! Абе, престанете да разиш, момичето! Чакай да излеста. Спи се. Хайде, госпожо Дейча. Сънувала страшен сън. Сънувала как шумкар дига пушка и стреля. Мамка му! Мамка му забрави си женичката! Ой! Чакай, бе! Чакай, остави жената, бе, тя е моя! Абе, чакай, аз отговарям за нея, бе! Викай, колкото си искаш, викай, няма кой да те чуи. Ама ти, бе! Ти си виновна за всичко, бе! Качвай се на стола, ти казвам! Айде пак. Качвай се! Къде гледаш тук? Ама ти си страшни! Ой, женичката ми! Ой, гладичката ми! Майната и на тия и японци, шумкари, норвежци. Я дай ми да се разходим в горичката и да видим как расте тревичката. Ай, дай, дай,